Тревице, сестрице зелена, защо прилегна така уморена? От зноя ли си прижълтяла и от жажда ли си отъняла? Изсъхна да чакаш душице, за капчици дъжд да се молиш. Превила си жално снагата, убите сега топлината, а редяхме молитви за слънце и проклинахме сивия облак. Танцувахме танца на радост, когато изгря и просветна. Стопихме се, пяхме му песен, бяхме така благодарни. Но ето, че днес те убива и друг